И коста хора, днеска ще играем на Resident Evil 2 ремейк. Както виждате, продължаваме следващия епизод. И стигнах, нали, миналия епизод, умрях и сега просто чух напред и не хъбим време. И стигна дечка и трябва да сложа това нещо тука. Така. Опа, и се отвори портата. Кой ще има там? Я? Това цвете? Има такова. Сега. Има на няколко места на къде да ида. Вратата. Имам ли ключа? О, хелна. Нямам. Горе или долу? Я ми напишете в коментарите. Значи, айде, чао, до утре. Няма. Няма, бъдикам се. Как нямам ключовата, не е ли? Това не става ли? Не. Сега пак ми трябва да... Някой чупи прозореца. Някакъв проблем има. Айде така. Нямам ключа, значи отиваме нагоре. Чой не ми написахте в коментарите, брат? И сега почвам да бегам. Handgun амо, ое. Окей, 8 патрона. Нещо се излекувам, няма ли, брат? Няма нищо за излекуване. Това пък... флашка. Отвънка съм. Мога да слизам на... Нагоре, бе, майка ти, бе, како... Там може да има нещо. Брат, искай да ве кой има. Знаеш колко много да разглеждам някой. Имаш хилове, гледай, тя паднах по чупата стълба. Тук има... Чай да се разгледам да не стане нещо. То тук няма нищо. Има врата. Има патрони. Я? Бай. Да мога да се изкача ли да плувам нагоре? То къв беше смисъл? То там има нещо. Айде. Вече съм отвън, да не трябва да срещна вече. Това вие чувате ли го? Там не искам. Точно тук е. Не сте вие, не сте някой. Изкачи. Давай. Бягай, ма. Как ми стресна душата, майката. Сейф.
Чай. Значи това да го комбинирам. Тук... Еее! Аз нямам Добре. Взимам ключа. Хю, няма ли? Ама има телефон. Се обада. На 112 да дойде да му прибере. Това какво прави? Значи, ей тук има хил. Ще трябва да го махне това нещо. Сега взимам те два планта. Комбинирам. Сега използвам ги съм. Окей! Беги се да има окапи, защото му забра пистолета в устата и ще го гърмна. Тук не мога да разбера какво трябва да правя между другото. Трябва да го комбинирам с нещо, ама... Така, ето, пусната вода, да всяка го направи. Има ли нещо тук? Може би вътре ще те повода и ще пригласим. Чай да вляза от тук. О, не! Jesus Christ! Ама не умира! What the fuck I need to do about it? Значи това трябва да стане. Не! Пич, по-полека. Ей, путко. Better get moving. Better get moving? Fuck yes! Bye, nigga. Ти се бягаш от това. Трябва да набия една каска. Аз на къде трябва да хода? Лента врата. Трябва да се върнеш. Сейвни са. Как се изкача по шибаната стълба като Сейвни са. Да, сейвам се по-добре, защото оня ще каже Кумаляля са веста. От другата страна това го няма. Аз не бомба. Не трябваше. Ама... тук няма нищо. О, деям! Накъде да хода? Бяга да путко! Накъде да бе педераз мачка? Виж го педераза, виж го е! Хапи ма, ще опърна да бици. И другия дойде бе, брат! Това педераз, може и да го убия, дема... Да бе. You are dead. Аз как трябва да убия другият, той има Infinity Health. О, не. Накъде? Еми накъде дай да вгазам? Путко! Путко, бягай! Путко, бягай! Бягай! Вършвам се оттам, аре! Аре, бай! Бай! Ай! Дай ми като сикта! Ай, така, мувнал си хеликоптера.
Сега си бъркай в газа. Виж, да. Ага. Девет се се възстановиш. Не мога да си махна работите от човека. Да комбинирам, аз... верно е. Зелената врата. Зелената врата, тя е на 15 км сигурно. Това ще бъде да видиш. Какъв този човек, какво беше това, бе? Да се надяваме, че няма да дойде. Нали? Така трябва да се върнеш. Чуваш ли го? На мен ми е натам пътя. Да. О, фак. Хора! Познайте кой е кухнат. Беги. Търси зелената врата. Беги! Майка ти. Ще го гръмна, ще препадне, ще му чупа зъбите. Кама врата? Оди. Как е тази тераса? Той е май там. Комбинирам. Да. Юз. Вече съм файн. Утре там. Май идва за мене. Сигурно ще идва за мене, няма. О, фак, чувам зомби. Не, защо с помпата? Аз мисля, че съм... Някъде да хода, бе, майка ти. Ти е включени го строи. Така го пържи го бе, това Къде е зелената врата? Къде беше зелената врата? Сега тук малко в кръг се въртиш. Надолу беше, да. Надолу беше, спомням си. Поручихме там, но нямахме никакви ключове за нито една стая. И го е тоя. Тук той да чукджама. Ето го. Да. Ти имаш и розово. Нямам. Не става. Как може да сехнеш? Какво си правил, бе, брат? Трябва да вземеш нещо от него. Хоу! Трябва да запомниш. Не кажем, че нищо не... О, не, аз съм връщам да взема... О, еа! Бокс! Тук не е да не... ето го камъка, не е с частита. Абе... О! Оу! За кой ми той е бач? Не мога да го комбинираш. Да, не да не мислиш. Комбинирам. То ключ, ако го имах. Къде трябва? В чай, че се стреснах. Чай, че се стреснах от сянката ми. Отражение, да. Също. Я при разселението може да комбинираш. Да се излекуваш още. Трябва да караш. Звъни някой. Нищо не съм ти направил. Стресна ма, бе! Да, то той е... Ооо! Еше, не! Абе, какво ще...
Завърти ми един ключ. Последният ми патрон с газа. Бягай. Той... Добре, слегна. Бягай. Да, сега ще ме следа до края на живота ми, какво трябва да направя. Те като кликни трябва да бягаш. Да, знам, аз като нямам патрони, с какво ще го бия? Ще чупа оръжието на две и ще му... Да, знам, ще му гръмна куршум, да. Нищо не работи. Гайс, сега си леко. Сега, ако прескочиш оградата, ти дам 20 ля, братле. Да, чакай. Изчакай. Чакай малко, връщай се откъде си дошъл, че да едеш Макдоналдс. Има ли как да затвориш вънната врата? Масурна порта, той ще чупи, той ме следва докато умра, брат, той ме обича. Добре, точно не мога да бяга. Защото може би съм на малко, деве ма тръжка ще кажете си. Бъде и фотовизиона не може да бяга. Да, чупа тази врата и ще бягам навънка. И аз не мога да скачам, иначе ще да скоча, ще му направя Майкъл Джексън мув. Не. И до мен е 15 000 зомбита. Не. Майка ти. Го намеря. Тора малко сме купнати. Изтрем си играта по тука. Не тука. Ма аз тука го чувам. Добре, пич, кажи ми. Откъде? Знаеш, че съм точно тука. И откъде излезна? Видео да чува. Къде е той? Пич, там ти чао. О, не. Майко! И ликър! Така, никъде. Ти си ден, братле! Ама яш ми флашката, братле! Яш флашка. Тя ще татком. О, два ачивмента! Бон апетит! Чай, че зад мен им. Да, ти си... О! Делена врата. Охо! Бързо чупа вратата и да влизам. Схъбих вече. Хвървам костюм. Чакай, бе, ако трябва за друга възлина. Не. Има тикче. Чай. О! Ето! Това е флашка, брат. Найс. Ги мога го използвам, ама дай да купя. Някой ми дойде. О, ето го! О! Има тулчето. Сега. Розовото. Нямам. Не бе, може там горе. Нямам. Не работи. Пробай. Трябва да комбинирам. Ползвам. Уй, не! Аз не къде да хода! Ей, кошар с кошарите. Ти се бяга, защото има много важна работа тук, братле. Тук да ми забега, защото Кинг Конг мафия не идва, ти се бяга от тебе. Отивай да ядеш Макдоналдс. Ти се бяга, бе. Бягай, защото идва! Точно зад мене, ще ме файна за краката, ще ме трътни, не знам. Не! Още едно! Абе, бягай, бе, май. Бягай. Просто бегай. Не знам на къде да ходиш. Зад мен е точно.
Както са по стълбите ще... Ай, Оля, големия е той. ах ти. Да, бе. Ах. Знаеш кой... О, фак! Няма нищо. А, не, тук май беше ликъра. Да? На къде сега? В газа ми ли трябва вляза? Гледай! Най-яката игра! Воу! Лекар е тиранинът. Сега докъде съм? До последния ми чекпоинт. Сейф поинт. Дето беше тука. Воу! Сега... Дори съм взел и честа. Не съм взел и работите. Сериозно, трябва пак да го правиш това, бе. Не. Трябваше да се сейфнеш. Не. Fuck the shit. Хора, мисля да прекръжвам този епизод за тук, защото сега не ми се занимава пак да отивам да вземам работите и нали, ще го сложа на пауза, да може уния да не дойде в стаята да ми набие едно курше. И аз си спомням, сякаш че се сейфнах в онова място, мейн хола. Но играта реши, че трябва този чекпоинт. И точно ти изчезна, дед го взе. Всичко. Това е малко гадно, защото има много ликари, не знам, брат. Да се сейфни, И то той има Infinity Health, така разбрах, защото го гърма 100 000 пъти. И да, аре до следващия епизод.